Лепилото. Тони, какво правиш? Търка клея. Бакам си лепилото от пръстите. След като си отбирал кошерите. Да, се шмергива и... Малко да сихне. И какъв е този специален камък? Камък и чешмата. Специален с такива специални кристали на камък. Значи този камък си стои тук 20 години и като работиш по пчелите и идваш и да, клея. Си търкаш клея. Браво. Дай го да още малко. Нека го кажа. Приспособление интересно.